4 идеи за съдържание за декември. Време е да подготвим декември с убийствен календар за съдържание. Нека разгледаме 4 идеи и защо те са напълно задължителни. Номер 1. Преглед на годината. Обмислете победите и предизвикателствата през изминалата година. Споделете бизнес пътуването си, за да създадете усещане за връзка с аудиторията си. Номер 2. Клиенти в центъра на вниманието. Представете лоялни клиенти или потребители. Това е чудесен начин да покажете признателност и да изградите усещане за общност около вашия бранд. Номер 3. Празнични подаръци. Всички обичат безплатните неща. Организирайте подаръци, за да ангажирате аудиторията си и да повишите осведомеността за бранда. Номер 4. Цели и резолюции. Разкажете за бизнес целите си за следващата година. Това създава предпоставки за бъдещето и показва прозрачност с вашата аудитория. И така, ето че част от календара за декември е готов. Смесвайте и съчетавайте тези идеи, за да създадете стратегия за съдържание. Кликни върху бутона "Последвай", за да научиш повече и повече за това как сам да подобриш маркетинговата си игра.